Възхищавам ти се, не спираш с това колело. Още 5 км. Адио, Рио! Как сте, много ви моля? Добре. Супер! Маничките, гладощите. Мама. Добре ви снима. Добре ви с моите момиче. Момиче ли си, момче ли си? Чака, Ривка. Ти момиченце ли си, момченце ли си? Какво е си ти? Прекрасно е нашето моренце. Имаме си рай, който малко повече трябва да ценим. Хайде, Насе, продължаваме с колелото да караме. Колев. Извадихме риба, жива врана, дива врана. Българска е, капнете си. Риба извадихме от морето. Кога стана рибар ти? И ловец съм, и рибар съм. Викаш, втора професия ли е това? Някакъв скрит талант имаш? Yes. И какво правим сега? Насенце, здравей, как си? Много добре. Как беше днес обиколката? Уморително, хора, не мога да издаяня на нейната енергия за каране на колело. Не мога! Съжалявам. Задните части ми заболяха. Това не беше нужно да го казваш. Ще го изрежеш. Няма да го режа, ще го пусна цялото. Колко километра минахме? Минахме 15-20 км с колело. Как ги изчисли глупости 5 км? Я има, не, ми засториха толкова много. Няма такова нещо. Не мога повече. Не, утре не ме турмози, ако обичаш, моля те. Няма. Значи, когато си покрай мен, искам да се спортува, да има движение, никакви цигари. Обещай тук пред хората. Да, изпуших само 2 цигари. За цял ден не ти вярвам. Не, за цял ден, за... Няма, нов човек ставаш, обещай. Но вече сме на Марина Диневи тази вечер. Точно така, да. И продължаваме да се Чао, забавляваме. мили хора, просто ще ви държим в течение с нашите лодори, защото просто умирам от смях. Се стоя. Наско Колев, приятел от 35 години. 35. Да, точно така. Цели малко повече? Повече, само. Мълчи. Чао!